Добре дошли в света на Golden Pages, големият помощник на вашия бизнес. Нека ви разкажем как можем да ви бъдем полезни, като направим предлаганите от вас стоки или услуги видими пред хиляди потребители. В днешно време интернет заема все по-голяма и важна част във всички сфери на нашия живот. През последните години сме свидетели на рязко увеличаване на броя на потребителите, като особено в България тенденцията и растежът е много бърз. Това прави онлайн рекламата изключително привлекателна за фирмите, целящи оптимизиране на маркетинг бюджетите си. Рекламирайки онлайн, вие ще можете ефективно да достигнете вашите потенциални клиенти и едновременно с това да измервате тяхното поведение. Винаги, когато потребителят търси доставчик на стока или услуга, той се нуждае от информация, за да направи най-добрия избор. Световната статистика сочи, че 2/3 от хората, търсещи доставчик на продукт или услуга онлайн, действително правят покупка. Търсачката на www.goldenpages.bg е двуезична и разработена по международни стандарти. Близо 30% от трафика минава през английската версия. Предпочитан източник на информация с висока посещаемост. Според официалната статистика на Golden Pages, сайта има над 430 000 уникални посетители средно на месец. Вашата реклама в www.goldenpages.bg ще се появява винаги на първа страница в съответната класификация. Тя включва име, адрес, телефони, рекламен текст от 250 символа видими ключови думи, 300 символа скрити ключови думи и няколко линка. Линк към вашия имейл, линк към Google Maps, клиентът влиза в картите на Google, линк към информационната страница, която е изключително полезна за вас, защото можете да публикувате лого, снимки, както и текст от 2500 символа, ключови думи, които ще помогнат за индексирането ви от Google. Линк към мнение на потребители, където вашите доволни клиенти могат да ви препоръчат на други потенциални клиенти. Не забравяйте! Световната статистика сочи, че 76% от потребителите се доверяват на мнението на хора, които имат впечатления първа ръка. Линк към вашия уебсайт. Ако нямате такъв, ние можем да ви направим. Линк към видео. Има ли собственик на бизнес, който да не си е мечтал за собствена аудиовизуална реклама? В днешно време това може да бъде постигнато за малка част от вашия бюджет и относително кратко време. Проучванията сочат, че видеорекламата се очертава като най-добрият начин за привличане на нови клиенти. Фирмите, които показват дейността си с видео, превръщат зрители в клиенти. Занимавам се с ключарски услуги от 1993 година. Golden Pages се комбинирам от втория брой на справочника. Реших да рекомирам Golden Pages поради факта, че такъв тип справочници популяризират нашия вид дейност. И това е един от най-подходящите методи да се разпространим. От рекламата си в Golden Pages съм изключително доволен. Най-голямото предимство е, че предлагат мобилни агенти, които те обслужват без да се лишаваш от времето, което е най-ценният фактор в нашата сфера. Ние ще заснемем вашето видеопослание и ще го публикуваме по най-подходящия начин за вас. Наш оператор може да дойде на място и да заснеме видео или снимков материал за вашата онлайн реклама. Целият процес е наша грижа – от началните дискусии до публикуването на видеото ви. Но това далеч не е всичко. Golden Pages е основният партньор на Google за услугата Google Places за България. Това са така наречените местни бизнес резултати. Например, ако търсите фризьорски салони в София, Google ще покаже малка карта в горната част на страницата с резултати. Когато потребителят кликне на нея, ще има възможност да види списък с фирми, маркирани на картата. Тези резултати са предоставени от Golden Pages, чиято база данни според Google се счита за най-изчерпателната, точна и надежна в България. С Golden Pages шансът да бъдете в резултатите на Google нараства двойно. Милиони хора ежедневно търсят информация за фирми онлайн. Клиентите ще могат бързо и лесно да ви намерят на картата.